Добър вечер, уважаеми зрители! На 9 юли вие гледате централната емисия новини на телевизия Шумен. Аз съм Златина Георгиева. Ето и по-важното от днес. Оскъпват голяма част от общинските такси и услуги. Целта е да влязат около 500 000 лева в местната хазна. Министърът на иновациите и растежа Росен Карадимов на посещение в Шумен оцени високо индустриалният парк. Изложба колаж откриха в галерия Петър Персенгиев в Нови пазар. Поскъпват голяма част от общинските услуги и такси. Очаква се в местната хазна да влязат около 500 000 лева повече. Целта е осигуряване на финансова стабилност, средства за местните дейности и ресурс за изграждане на съвременна инфраструктура. Промените в наредбата са публикувани за обществено обсъждане. Предстои документа да бъде гласуван на общинската сесия в края на месеца. Повишението за различните такси и услуги е различно. Най-драстично поскъпва ползването на зала Арена Шумен от 480 на 1440 лева. Причината е ръстът на разходите за издръжка на залата. С около 100 лева повече ще струва и наемането на летния театър. Тренировъчните зали, там от 60 лева на час стават с 10 лева увеличението. Включени са в наредбата за пръв път цени по подобие на ансамблите на другите общини на ансамбла Шумен. Повишение е заложено в цените за услугите на регионалната библиотека, както и за входния билет в комплекс Създатели на българската държава. Поскъпват и почти всички услуги, предоставени от общинското предприятие Паркове и обредна дейност, а парите ще бъдат вложени в подобряване на инфраструктурата в гробищния парк. Ръст има и при таксите за административни услуги. Например, най-масовите – издаване на удостоверение за наследници или за настоящ адрес от 5 лева става 10. Новото в тази наредба, което до сега не го е имало, това е 10% отстъпка се предлага за всяка една услуга, която е заявена и получена по електронен път. Намаление е предвидено за бизнеса. Цената за ползване на тротуарно право ще бъде наполовина и разполагането на една маса пред заведение ще струва 1 лев на ден през летния период и 30 стотинки през зимата, независимо в коя част на града е разположена. Изключение правят само закритите пространства, които се използват целогодишно. При тях, независимо, че имаме зимен период от началото на месец ноември до 30 април, те заплащат пълният размер на таксата, с други думи 1 лев целогодишно. Говоря само за закритите пространства. В наредбата не фигурират предстоящите промени в изчисляването на такса битови отпадъци, които в момента се разработват от експертна комисия. Срокът за общественото обсъждане на заложените изменения за общинските цени и услуги е 19 юли. Индустриален парк Шумен е сред най-добрите в страната. Възможностите за развитие са големи, като има проект за разширяването му. Това стана ясно при днешната визита на министърът на иновациите и растежа Росен Карадимов. Вижте още в репортаж на Гена Генева. Шумен е единствения град, който е спечелил два проекта по програмата, която Министерството на иновациите и растежа администрира за индустриалните паркове. Това заяви при посещението си днес министърът Росен Карадимов. Хубавото е, че Шумен е спечелил втори проект. Вижте, един индустриален парк е уникално съоръжение. Защото ако вие можете със сериозна безвъзмездна помощ от Европа да изградите тази инфраструктура, това означава нови инвеститори, това означава подбор на инвеститорите, това означава високотехнологични производства. Аз съм сигурен, че влезем ли в еврозоната, при тези данъци, които държавата има, ако имаме стабилно управление, при това образовано поколение, което имаме, при тези уникални млади хора с математика, компютри, софтуери и така, които имаме, за 5-10 години България може да се реиндустриализира и да стане неузнаваема страна. Към настоящия момент са реализирани в подзона А 90% от терените в индустриален парк Шумен. В подзона С заетите места са на 70%. Вече има проект, който е спечелен за разширяване и се работи по неговата реализация. Изцяло строително-монтажните дейности по новата подзона трябва да приключат някъде след около една година. Това е горе-долу срока, в който ние трябва да се вложим. Имаме по принцип пълна готовност да обявим и обществените поръчки за изграждането. Развитието на Шуменския индустриален парк остава приоритет както за местната, така и за централната власт.
Североизточното държавно предприятие отчита 18 пожара за първото полугодие на 2024 година. От тях само 3 са на територията на Държавно горско стопанство Шумен, а най-много 6 са регистрирани във Варненско. Пожарите са низови и са засегнати малко над 700 декара гори. 8 от пожарите са причинени от хвърлена незагасена цигара, 2 са умишлени, 1 е следствие от късо съединение, а останалите са при палене на стърнища и сухи треви. Изложба колаж откри в галерия Петър Персенгиев в Нови пазар Мариана Петкова. Тя представя 52 платна, повечето рисувани през последните 3 години. Изложбата «Колаж» на Мариана Петкова в галерия Петър Персенгиев в Нови пазар впечатлява със своята изразителност и оригинален почерк. Използвани са различни техники и материали. В колажите всъщност новото е, че освен обработването на изображенията, които изцяло са рисувани, няма прибавени готови като фотографии и други, има прибавени като графични отпечатъци. Има много живописни рисунки с линеарни тушеви техники, много живописни акварели, пастели, моливи. В част от колажите са вписани поетични текстове, други се виждат емблематични за Нови пазар сгради, като часовниковата кула и църквата Света Петка. Това е първата изложба на Мариана Петкова в галерия Петър Персенгиев. Благодаря на Мариана Петкова, че се съгласи да ни гостува тук в нашата галерия в Нови пазар. За първи път мога да кажа, че представяме при нас изложба от колажи. Много внимателно е подбрана изложбата. 3 от платната ще бъдат дарение за галерията, а изложбата ще остане отворена до 15 август. Шуменските баскетболисти, които представиха България на световните ученически игри в Китай, се завърнаха у нас, а днес бяха официално посрещнати от кмета на града професор Христо Христов. Вижте още в следващия репортаж. 13-то място на световното ученическо първенство спечели баскетболният отбор на природо-математическата гимназия Нанчо Попович. Тимът игра на форума в Макао, Китай. В състезанието участваха 37 отбора, разделени в 4 групи, като шуменския състав беше в предварителна група с отборите от Китай, Гърция и Турция. Нивото на баскетбола беше наистина доста силно. Играхме срещу добри противници, но срещу Чили, Хонг Конг и Кипър, според мен, си бяхме по-добри и заслужено взехме победите. Шумен имаше и представител при реферите на световното Георги Железов. Наистина нивото на турнира беше много високо. Много високо техническо, тактическо ниво на баскетбол. Нали, за съжаление, тук в България, поне аз на мачовете, които съм ръководил, не съм виждал толкова високо ниво. Особено на подрастващи отбори. Момчетата от отбора по баскетбол бяха поздравени лично от кметският екип, който им пожела да бъдат здрави и да продължават да славят името на Шумен. Резултатът, който постигнахте, наистина е впечатляващ. От 37 отбора наистина е много-много добър резултат. Треньори на отбора са Галя Димитрова, учител по физическо възпитание и спорт, и Андрей Джамбазов, треньор в баскетболен клуб Шумен. И още спорт за финал. Започват мачовете от евротурнирите. Утре българският шампион Лудогорец Разград ще се изправи в първи мач от квалификациите срещу грузинския Динамо. Разградчани заявиха, че са готови и очакват победа. Отборът на Лудогорец е готов преди първия квалификационен матч срещу грузинския Динамо Батуми за класиране в Шампионска лига. Съперникът е добре разучен и не би трябвало да има нещо, което да ни изненада, заяви треньорът на разградчани Георги Дерменджиев. Винаги първият матч е изключително труден, за да може да се започне, но в крайна сметка ние нямаме избор и трябва да го започнем ударно първият матч. Както ние, така и те наследят. Знаеме и новите състезатели, които ги имат. Гледали сме мачове от първенството, гледали сме и последните мачове. Отборът на българския шампион е достатъчно мотивиран и желая победата. Всички футболисти чакат цяла година точно тези мачове. Не мисля, че би трябвало да има никакво подценяване. Всички са пределно мотивирани, за да може да се докажем на голямата сцена и все пак трябва да победим, независимо по какъв начин. Мачът между Лудогорец и Динамо Батуми е от 21 часа в сряда.
Това беше всичко за тази вечер. Вие гледахте централната емисия новини на телевизия Шумен. От мен, Златина Георгиева и екипът на телевизия Шумен, приятна и спокойна вечер!